непосредствена близост до Нея Перамус, Кавала, се намира плажът Амолфи. Амолфи е плажът в Гърция, който има най-голяма плажна ивица. Той е класиран в списъка на 10 най-красиви плажа в Гърция и е удостоен със син флаг за чистите си води. Финният пясък, в съчетание с кристално чистото и плитко море, създават вълшебен, екзотичен пейзаж, поради което плажът привлича хиляди хора всяка година. Планината Пангео е известна от древни времена с богатите си природни ресурси, руди, горски богатства и редки природни красоти. Разположена е в западната част на община Кавала, на границата с община Серес. Цялата горска екосистема е местообитание за богата и дива природа и голяма част от нея е обявена за резерват за диви животни. На горския отдих в горската екосистема на планината Пангео, посетителите могат да се занимават с различни дейности, като например пешеходен туризъм по планински и туристически пътеки, както и по европейската пътека Е4, делтапланеризъм, катерене, планинско колоезене и други.